Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говоря за Божията милост. Понеже Бог не изпрати Сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден. Защото не е повярвал в името на единородния Божий Син. Но това е осъждението, че светлината дойде на света, но хората обикнаха тъмнината повече от светлината, понеже делата им бяха зли. Скъпи приятели, тук се разкрива сърцето на християнството. А то е, че Бог не желая да осъди човека, но му дава избор чрез Исус Христос да стане и Той Божий Син. Но човек сам избира съдбата си. Дали да се спаси от греха и приема осиновление, или сам да избере пътя на осъждението. Така че осъждението не е Божият избор за нас, а е избор на свободната човешка воля. Ние решаваме дали да ходим с Исус Христос като Божии синове, или да ходим с тези, които го отхвърлят и ще останат извън Божието присъствие завинаги. Нека изберем доброто за себе си. Насърчавам.